Елитес! От арма! Най-голямо внимание привлече демонстрацията на групата за исторически възстановки от Свищов. Щандовете на производители и търговци бяха отворени през целия съботен ден, а вечерта предложи на своята публика концерт на русенската група Red House и атрактивно огнено шоу. Всъщност това, което тук може да ги изненада, освен историята, разбира се, е духа на мястото. Не само чрез дрехите, но и чрез храната, защото когато вкусиш от храната на миналото, ти се потопяваш в самото минало, в истинската му част. Но освен това има занаятчии, има местни фермери, производители на храна и то с условието да бъде храна, както от римско време. Това действително са римски рецепти, които нашите етнографи са издирили във времето в литературата. А другата е храна, която всъщност е домодерна. От преди Колумб, от преди откриването на Америка и всички от тези храни, домати, тикви, царевица и така нататък, които идват и все пак променят храненето в Европа. Моделите на този тип хранене могат да се усетят тук на Сексагинта Приста и по този начин да се усети духа на място. На територията на римския кастел имаше шатри на местни фермери и занаятчии. Свои изделия предлагаха майсторите от Дунавската задруга на народните художествени занаяти. Названието на таблета е от римско време и всъщност представлява дървена плочица с восък покрит, с ето това стило, това острие се пише ето едно, две, три и ако сбъркаш, с задницата пък изтриваш и така коригираш своите бележки още в движение, както се казва. След това, разбира се, остават надписите върху камък, остават другите летописи, но това е всекидневното писане, което римляните са имали. Посетителите откриха ръчно изработени бижута, картички, магнити и сувенири, направени от природни материали. За трета поредна година сред изложителите бе организацията на хората в неравностойно положение. Не се размина и без традиционните кулинарни дегустации на всекидневни блюда и напитки от римско време.